Здравейте! Здравейте на всички! Тази сутрин много рано тръгнах. Днес, към 2:10, наложи се да тръгна по-рано днес, да мога да разтоваря два адреса. Първия го разтоварих, това е втория. И след това се паркирам на паркинга за прибиране, преди прибирането да е на Луна, Дортмунд. Нямам търпение вече. Сега само да ме разтоварят набързо. Имам 7-8 палета и право към Луна да се паркирам при колегите. И разбира се, започва снимането. Много се вълнувам, с еуфория направо. Вече нямам търпение да се пребера, да видя семейството и приятелите и всичко. И България даже. Много се вълнувам. Напредната фирма изкъпах се, оправих се, нагласих се. Камиона нагласен и той. Ще ви покажа. Телефона ми. Първата работа ще му взема един протектор. Защото този издаде багаж. Ето документите ми, кърпата, всеки работи. Един ме беше питал, това гумен протектор ли? Не е гумен протектор за бокс. Това е друго нещо. За TikTok съм казал за него. Ето само. Само този адрес остана, втори адрес. И продължаваме. Ви покажа. От сутринта 615 км съм изминал за 7 часа 29 минути. Уха! Доста кара не падна, но това със село да мога да се пребера утре. Днес е четвъртък, 16-ти. И силно се надявам утре да лета на 17-ти. Защото брат ми има на 17-ти рожден ден. Ще бъде много яко, ако съм се прибрал за неговия рожден ден. Мислех да го изненадам с телефон, но баща ми изглежда, че му е купил телефон и ми провали изненадата. И ще видя какво ще му взема. Може би ще му взема аз игра. Той става на 13 години. Та може би ще му взема игра, която си пожелае. Може би GTA 5-цата. Но ще видим. И нещо друго, ако пожелаят. По принцип това е задоволено до те. Всичко си има. Така че... А, да. Та шапка ми от един колега. Возил шапки и ми подари шапка с помпон. И мен ми харесва малко разнообразие. Все пак. Ама не знам... Женска, мъжка. Да кажем, че мъжка. Еми, да разтоваря тук. Таймлап не мисля да пускам, защото ще стане наистина много дълго това видео. Ще има какво да се снима. Преключвам тук и ще се видим направо в Дортмунд. Затварям, че ми звънат. Айде, почти пристигнах. Завийте наляво. Не знам, споменах ли, на 110 км ми беше адрес. От последния разтоварен адрес до сега паркинга, който ще видим. Силно не съм първия. Но ще видим колко камиони има. Това ще се напълни, да. Има магазини, всякакви работи. Близо съм до града, има 600 метра. Перфектно. Аз трябва ходя до магазина. Така че ще се пръскода по-късно. Само да предам отчета. Отчета го нагласих. Правих отчета. Ето може. Тази папка. И само трябва да предам. Ето името, номера. Си написах. Правих отчета. Имаше затръстване. Между другото, за час и половина съм стигнал. Така че... Сега имаше затръстване. Преди малко се отбелязвах, че съм паркирал на паркинга в затръстването на 5 км от тук. Да не забравя. Значи, не мога да се тръгна. Я да видим къде беше то паркинг. След 500 метра, завийте наляво.
паркинг. Наляво. До магистралата. По принцип на координатите, които давате, е от среща. А то не е от среща. Ние сме на това. Достигнахте целта. Целта се намира вляво. Я да видим сега какво става тук. Има ли? Има. Как жълтеем. Знам, ама може би миналата година точно на същото место ще паркирам като тази година. Тук ще бъде пълно, ама навсякъде ще бъде пълно. Навсякъде ще има дискорди. Много яко. Ще най-малото вово. Мие се, търка се, чисти се. Много яко. Абе, към 25 камиона ги преброих. Добре, ще паркирам тук. Ще паркирам. Хваме да видим колегите. Ето, паркирах вече. Между другото, това е моя. Вече има колега до мен. Събираме се там, ще хапваме, ще пиваме, ще готвиме след малко, между другото. Ще снимам и оттам, ама сам е неудобно малко пред колегите. Веднага почваш да снимаш някакви таки. Въпреки че ми казаха снимай, но ще изчакам. Тук ще бъде пълно с камиони, ще бъде фул. Но за сега, добре. Доста добре. Ей, се включим малко по-натам. Не, нищо да. Почва. Ще готвиме. Програмата почва. О, ма ти с човека с такова, с клипчата, бе? Абе, дейката, бе, кака. Снимаме, брат. Ей, сега като пикнаха пари, знаеш каква камера ще взема, да право ще я казвам. Сега на големите пари. Повече. В еуфория преди прибирането сме с колегите. Да те поздравя хората, бе. Ама виж каква коса имам, какво да сванам. Те ме познават. Кажи нещо, брат. Колега, старши. Кажи нещо. Какво ще правиш за празника? То ще излезе преди Коледа наши. Ай, дойдеха момчетата. Най-вероятно ще пътувам от други ден. Няма да е утре, в петък. Утре ще е мой. И опускам на брат ми рождения ден. За съжаление. Съжалявам много за теб, брат ми. Съжалявам много. Обаче службата си е служба. Така. А брат ми утре става на 13, как? Нищо, в други ден ще... Езах за бързането. От Милано натоварих в вторник вечерта. Спак пред фирмата. Его е четвъртък на паркинга. Его и Шанол. Адиос, амигос. Очакал. Ще оставаме да правим компон и той няма да пътува. До тази година толкова. Прибираме се. До година пак се видим, се чуем. Да. Ще само се напред и нагоре. Хей ми банда, официално разбрах, че утре няма да пътувам в петък. Надявам се в събота да пътувам. Е, сега ги събират колегите да обсъдат утре. Ще се правят и PCR тестове преди полета, и трето, и пето. И тъмън, надявам се в събота да лета. И тъмън ще знаем с подробности какво ще правим, дали ще трябва да вадим PCR-и. Със Лъчо си готвиме тука. Голяма работа става. Охо! Не може 6-5. Поне ще мога да си купонясваме ние, които няма да лети. Няма да летиш, брат, ами? Ще лета. Ще летиш? Еми, поне една малка скромна компания ще остане, която няма да летиме. Ще ги гледам, брат. Отивай. И аз оставам на котона. Такова предаване има, между другото. Но тук е в реалността, между другото, газовия котлон.
всеки меса, кремвишчета, доста добре. Ето, продължават да се пълнат, между другото е това. Е, това е моя камион, малко по-издаден е назад, а вече сме над 35 камиона. Станаме доста, доста. Е там, където е буса, са събрали да обсъдат работите. Няма как да снимам тълпата, защото... Така го наречем, има и киселяци, които не искат да се снимат. И не искам да нарушавам на никой нали, личното пространство и да се чувстват застрашени по някакъв начин. Ще ги снимам и нещо ще види някой. Така че, по-късно се включиме пак. Банда, ние купонясваме, тук с един колега. Искам да поздравя жена му, Габриела от Шумен. И той ще й каже нещо за лека нощ и за празниците. Нещо ѝ е приготвил специално. Гони ортака, прибирам се. Е, това беше добро. Добро утро. Не, събудих се тъкмо, а смисъл не тъкмо. Аз си лежах поне час и половина. Два ръчках в интернет, рових, четих и така. Но сега си направих кафе. Опа, доста добре. И вчера много хубаво си прекарах. Специални благодарности на Красимир Джантов. Уникален. Много работи ми дадоха. Пълен ми е хладилниците. Пълни са ми хладилниците. Да. Гледайте тук. Уискита има. Стал се фенерчето, да, малко по-светло. Уискита. Чак Даниел си. И до вечера продължава. Това е ракия. Имам и литър и половина вино. Толкова много ядене и месо. Днес пак ще се готви, пак ще се яде. Очакваме нови колеги да дойдат. И така. Аз сега ще слизам да пия кафе с колегите. Повечето колеги тръгнаха към 30 на човека. Беше много интересно. Аз като не си чух името, се отдръпнах и съм снимал. Даже и с нощи с Красимирчо направихме едно видео един час. Всъщност не знам дали ще се качи нещо като подкаст, как си говорим, докато сме на покрай камионите, на масата, да кажем. Пишете ми в коментарите дали искате да го кача. То е нещо като подкаст. Просто всякой разказва някакви истории. Шофьорски работи, общо взето. Вчера даже замериха ми на автота момчетата. Не успях да ги снимам, защото не искаха. И сега няма. Щом не искат, живи и здрави. Поздрави от мен и така. След малко се включиме пак. Малко е дъждовно. Пихме кафе с колегите. И сега ще звъна на брат ми направо да му честите рождения ден. И да го заснемеме. Здравей! Днеска кой има рожден ден? Честит рожден ден от мен, брат! Пожелавам ти много здраве, щастие и любов от мен. Не можах да дойда, но утре събота вечерта се прибирам. Знаеш. Добре, брат, оставам те и ще видим утре. Айде. Не знам дали сте чули, защото колегата паркира. Толкова се е чул, толкова. Айде. При колегата на гости ще ми направи някакво специално хубаво кафе. Откъде е това кафе, колега? На гости. Ама е микс. Микс. Сега ще видим, аз обичам кафе. Аз пих да е, ма. Туй, не. Туй. Колегата си оправа и той телевизора. Туй е уникално. Сега ще го видим. Такова кафе мога да правя аз и едно циганче от Русия, ама то умря. И остана само аз. Ще ме научи сега и мене, и аз да мога. Окей. Добре. Уха. И се казва парено, човек. Да, тя е майка ми обича много така да го пие парено. А, да. Значи само знаеш. Парено. Да. Браво. Само парено го пие. Е. Въобще не признавам машини, такива работи да, много бързи. Да, имам и машини, бе, човек. Пък аз мисля да те впечатлява. Не, аз по принцип вкъщи така пия кафе, ама аз днес кафе. Верно ли? Да, днес кафе пия. Имам и днес, ама той не. Той всяка да го пробваш и... Чакай, има още екстри. Добре.
Захар? Да. Захарин слагал. Аз 4 слагам. Ти колко си? И за мен е 4. Тъй, ама чакай. Сега има още екстри. Малко такова искаш ли? Какво? Чакай. Млеко? Да. Може, да? Да, е супер. Значи ти го направя направо като за мен. Става. Да. И сега, виж. Тук координатите за паркинга са ти дали луна. Ето да. Луна. Координатките. Някой мога ги въведе да види, ако иска. Къде сме били? Ело за кафето. Чакай, колегата и той ще снима. Всички снимаме тази да. Тълпа. Да, има екстри кафе. Панке! Колегата направи кафето. Да. Ей го. Чакай, че другия колега. Ще спанеш ли сигнал? Чакай да видим да тръгне телевизора. Чакай малко. Стискам палци. Ако не, като се превръщ, ще купя, разбираш? Аз... Давай, пробай, бе. Колегата има летно осветление отгоре. Ахе, супер. Да. Явам. С колегите сме се събрали на суфрата. Да си кажем по едно на здраве, да хапнем, да пинем. Колега, какво ще кажеш? Yeah. А, така. И продължаваме на топличко в камиона при колегата. Него няма го снимам, че той е срамежлив, не иска да се снима, просто викаше ме нападнат едни фенки, тук ще стане... Понеже си търси жена. Да, и така, търси си жена. Има две, но си търси още една трета да стане. Защо? Хапваме си, пиваме си, иначе утре летиме и двамата в 7... в 19.50. Да. И вече имаме около 24 часа, нямаме търпение. Мина... Алкохола свършва. Алкохола свършва, яденето... Нервите на привършване. Да, нервите на привършване, как и колегата. Още много беше малко остана, както аз казвам. За тази година. Да. Еми утре сутринта за кафе ще се видиме. Айде банда, нов ден, ново начало. Последен ден на паркинга. И време да си ходим, нямам търпение. Че само да взема кафето. Си го оставя тук. Оп. Видиме. Много камин, че ще има другото. Много тясно. Видиме нови колеги, дошли са. Напълнили се вече. Като да няма. Айде с колегата и той вече няма търпение да се прибира всичките... Как е, брат? Ти кога ще пътуваш? До вечера? Добро утро, до вечера в 19.50 на полета. Ще се прибираме към къщи. Супер. И да празнуваме. На кое мъсто си? Аз съм много съм. Още не знам. На мен не ми пратиха това. Не съм си видял на кое място ще съм. Последен ден на паркинга и е време за официалната почивка. Да, да. Айде, поздрави от нас. Сега ни дадоха билетите. Е, там сме. И 4.30 към летището. Айде, една закуска ще се спретнеме с колегата. Хапваме и 4.30 на портала. Ще ни извозват до летището с буса. И така. Малко от закуската ни. И е време да ядем. Обстановката на паркинга. Доста се е по-напълнил, а? Може би сме вече 70-80 на паркинга. Ние закусихме, проче обядвахме, де. И сега ще ходя си оправям багажа леко-полеко. Просто една раничка ще взема. Нищо, кой знае какво. И ще спочина малко, ще гледам един филм. Да дойде време да ни кара към летището. И така. Ама
Е, нали си начакаме? Тък му тръгнах да се прибирам да се почивам, ама ще бъда на гост. Ще налея сега? Ще направя втори дубъл сега. Колегите там, съседите. Ще правим втори дубъл, нали си? Е, сега, правим втори дубъл. Ама нали си, бе? Чакай направо, така ще налея, бе. Да гледат. Наливам, айде. Хоп. Ти пиеш? Давай, къде? Чакай. И сок? Ако искаш кола, нещо. Не, сок. Сокче. Да. И на здраве. На здраве. Айде. Айде, има и на другите да ме фанат. На здраве. Айде, за края на работата година. Живи и здрави на всички. Та вечер се прибираме. Да, ура! Да. Е, колегата направи още мезенце. Бобчо от тот, да. От ракан. Чоризо. Айде, на здраве. Айде, на здраве. За наше здраве. Айде, колеги, на здраве. И здраве. Майско чоризо и неско пушане. На здраве. Айде, колега, жив и здрав. За наше здраве. Айде, лека. Сваляме тука музики на колегите. Семейка ми, плашките. Отляво. Да. Материал. Да има. Продължава купона преди излитането. Айде, нашите. Чай по капър, Жори. Ние вместо да се оправяме, ние продължаваме купона. Старчето. Ето. Как се режат пържоли? На трой. Няма бре. Самолета. Самолета иде. Че го отървем. Малко и за пилота. Маля от това лупа стюардеста ще го е въвдявал. Еми, какво да ви кажа. Прекарах си наистина два дни много, много приятно на паркинга с колеги. Видяхме се. Пихме, хапвахме, пивахме. Беше уникално просто. Сега остана единствено да се преберем до вкъщи, нали, всичките, благополучно. И след 2 часа ми е полет. След 2 часа и вече нямам търпение. Оставих камиона да поработи малко, да заредат акумулаторите. И започвам да се оправям. Но оправянето и полета и стигането ми до вкъщи ще го видите в следващото видео. И ето го и... Утро! Кво става? Фалахта. Да. Казвам, че в следващото видео ще видят как излитаме и той ще бъде със сигурност покрай мен. Ще пием кафе. Ще пием кафе, сега се оправям аз, ще пием кафе. Ще проверим, чакаме буса. Не. Онова, бе, кажи го де. Стюардеса ще ги проверим за оръжие. Това да ви кажем, да се абонират за мен, да харесат и видеото. Значи, стюардеса ще, ще ги проверим за оръжие. Всички от тук да харесат заради моя приятел. Стюардесите ще ги проверим за оръжие. Ще ги проверяваме. Значи имам информация, че ги крият на тайни места. Ще ги намерим. И така, банда, оставам ви. Абонирайте се за мен наистина, ако имате желание и все пак е безплатно. Оставам ви, ще се видим много скоро.